По данни на кмета на Анталия Мендерес Тюрел, броят им все още се уточнява, но става въпрос за между 10 и 12 души. Към момента няма данни за жертви, няма и сериозно пострадали при експлозията. Въпреки че районът не е централен, имаше много хора тук по време на експлозията. Веднага дойдоха линейки и полиция. Според властите има вероятност експлозията на автомобила да е била предизвикана от техническа неисправност, но към момента това са само предположения. Една от колите тук на паркинга просто избухна. Впоследствие пламъците обхванаха и други автомобили. Чу се много силно. Освен по превозните средства, щети има и по сградата на търговско-промишлената камера, счупени прозорци и пукнатини по фасадата. Експлозията идва само ден, след като турските власти обявиха, че са предотвратили над 10 атентата, задържани са десетки предполагаеми терористи. Страната е в повишена готовност след многократните бомбардировки тази година, за които са обвинени кюрдските бунтовници и членове на Ислямска държава.